Но това е по-сериозна работа. И ние тук отново хвърляме всички в този огъл. Това е важно да го има. Важно е да си кажем истината да управляваме до сега. Всякакви права абсолютно безсмислени. Трябва да ви припомним как ни могат на комплекс парковете или някой като мине и седне на пейка получаваше от 300, не знам колко лева. В много други страни имаше много по-тежки. Това оправдава ли глупостта на подобна мерка? Това, че в много страни се правят глупави мерки, трябва ли в България? Ами хубаво, чакаме в такъв случай или с. Ама с мъжки цици, така ли? Аз мислих, че женски. Не, мъжки. Ами аз мъжки. Една от най-известните чехословашки